С военен парад бе отбелязана 71-та годишнина от Втората световна война. Здравейте, вие сте с новините на TVN, аз съм Йоана Ангелова. Девети май. Една дата с две важни значения. Стари сгради красавици стават опасни за русенци. Демографският срив не отмина и Велико Търново. Днес честваме 71 години от подписването на капитулацията на Германия и края на Втората световна война. 9 май е бил и ще бъде винаги руски национален празник, извор на гордост и сила за руския народ. Президентът Путин припомни подвига на три поколения, участвали във Великата отечествена война и желязната воля на съветския народ, постигнал победата с цената на милиони жертви. Руският президент изтъкна неразривната връзка между поколенията като най-голямото богатство на руския народ и благодари на ветераните, участвали във войната, а после и в съзиданието на мирното време. В Москва годишнината бе отбелязана с военен парад. Ето как се чества от русенци паметната дата. Руското консулство заедно с русенци отпразнуваха паметната дата с тържество пред паметника на Алеша. По покана на Татьяна Грушко, генерален консул на Русия в Русе, участие в церемонията по повод Деня на победата взеха кметът Пламен Стоилов, общински съветници, ветерани от войната и много граждани. Ние не сме свидетели на войната, но така както знаем от нашите предци какво е било, трябва да го предаваме и на бъдещите поколения, за да не се повтаря това. В обращението си към присъстващите, консулът Грушко припомни ужаса на войната, хилядите загинали на този ден и триумфа на съветската армия. Поднесени бяха цветя и венци в памет на загиналите. Предвождана от общинския духов оркестър, колона от граждани с знамена и портрети на загиналите в антифашистската борба се отправи към руското военно гробище, където бе отслужена панахида в памет на загиналите съветски войни. 9 май е и Ден на Европа. Днешния ден избра за финал на конкурса си Евростол гимназията по дървообработване. Финална част от конкурса се проведе днес пред доходното здание. В състезанието участие взеха ученици от професионална гимназия по дървообработване Йосиф Вон Драк. Те показаха умения и способности в изработване на мека мебел. Целта на изложбата е все повече хора да видят какво могат нашите деца, освен това да подкрепим, както казах, този творчески дух у младите хора и да обърнем внимание на бизнеса, какви млади хора с какви идеи растат, че те са следващото поколение, което ще твори в България. Преподавателят Румен Иванов сподели, че изработката на един макет може да отнеме около 4-5 дена до седмица, ако се работи по него всеки ден, но някои отнемат до месец време. Също доста така трудно се изработват, защото все пак всичко е в мащаб. Ето да кажем, това е в 1:2, класическия стол, това е в 1:5, тия са, значи 5 пъти намалени, другите са в 1:10, колкото по-малък е макета, толкова по-трудно се изработва, нали? Но пък и по-големия макет пък дава възможности да се направят детайли. И зато и някои, повечето са предпочели малко по-големия формат, нали, за да могат да присъздадат детайла. Макетите бяха оценявани в определени категории. Най-екологична разработка, най-иновативна и нова класика. На този 9 май шествието на безсмъртния полк премина през 26 български града, сред които и Силистра. Началото е поставено в град Томск в Сибир през 2012 в памет на участниците в Великата отечествена война. От тогава близките на участниците във Втората световна война се включват в похода с портретите на дедите и бащите си, пролели кръв в защита на отечеството.
Силистра е първият български град в България, в който са влезли части на съветската армия през септември 1944. Сега първият съветски танк е част от издигнатия в града паметник на съветската армия. Пред него се събраха и днес представители на руския клуб в града, за да почетат паметта на загиналите и да съживят спомените за героизма им. Нина Данилова е от 37 години в България. Баща ѝ е бил на Северо-западния фронт и е участвал в блокадата на Ленинград, където бил тежко ранен. До края на живота си имало осколки от граната в тялото си. За съжаление, никога в семействата ни не ни разказвали за война. Никога не е било прието дали да ни не разстройват, дали да ни не натоварват, не знам защо, но ние почти нищо не знаем. Моя баща също участвал във войната, върна се, беше ранен. Той ми е разказвал, но аз бях прекалено малка, може би, и не се интересувах от историята, за което много съжалявам. В тържественото отбелязване на Деня на победата се включиха и ветерани от Съюза на ветераните от войните от Силистра и Кълъраш, Румъния. Цветя и венци бяха поднесени пред паметника на 31-ви пехотен полк, наречен Железният. Днес трябва да помним, важно за нас е мирът, да няма война, защото това беше огромна трагедия за всички. Не само в Съветския съюз, но и Европа. 31-ви полк участва в заключителния етап на Втората световна война в състава на 12-та пехотна дивизия от Първа българска армия, където си спечелва името Железният по време на боевете при Драва, Мур и село Ястребци. Общият брой на убитите е 444 души. 118 силистренци са загинали в други полкове по време на Втората световна война. Рушащи се сгради по централната улица Александровска застрашават минувачите в Русе. Проблемът не е от вчера, а причината се крие основно безхаберието на собствениците, които не поддържат сградите. Паднала мазилка от красивите сгради по централната улица на града вече не е необичайна гледка. Проблемът обаче е, че сградите не са обезопасени, а край тях ежедневно преминават и деца, и майки с колички. От години сградите, които вече не са толкова красиви, но са паметници на културата, не се поддържат. Мазилката е паднала от сградата зад мен, само като по чудо не е ударила майка с дете, преминаваща от тук. Кога някой ще вземе мерки за опасните сгради в Русе, няма яснота. Пример за безхаберие е рушащата се сграда на първото у нас застрахователно дружество България, която е нацепена и само предпазният екран крие грозната гледка. Факт е, че ангажиментът за поддръжката на сградите е изцяло на собствениците. Много от тях отказват да направят необходимото заради средствата, които трябва да вложат. Администрациите пък нямат правно основание да взимат нещата в свои ръце, защото липсват механизми за това. Единственото, което според закона могат да направят е да издадат предписание, с което реално никой може да не се съгласи. Единственото разрешение на проблема е промяна в закона, според която кметовете да имат право не само да налагат санкции, но и да конфискуват сгради. А докато родните депутати вземат мерки, русенци ще трябва да се пазят сами от падаща мазилка и фрагменти от сгради. Над 50 села в Великотърновска област са напълно обезлюдени. Човешка реч не се чува в много от населените места, а 24 от тях са вече призраци. Те са в община Велико Търново. Край Златарица, без нито един регистриран жител, са 7 села. Данните на демографската статистика за миналата година сочат, че всяко трето обезлюдено българско село е в Великотърновска област. 87 от така наречените населени места в региона са само с по 9 жители. Възрастни хора живеят в Балкана без телевизия и телефон, готвят си в пещи и нямат даже и ток. 17 от селата пък имат само по един обитател. Само на хартия се отчитат и над 10 села. Като най-обезлюдена се води община Елена. Според статистиката, основна причина за застоя на малките селца са множеството наследници на един имот. Желанието на евентуалните инвеститори да ги разработят е блокирано от факта, че запустелите постройки имат много наследници, които не могат да се разберат или дори не могат да бъдат издирени. На около 1 милион декара площи по поречието на река Дунав ще се разпростре битката срещу комарите. За това са се споразумели Министерството на земеделието и храните и Асоциацията на дунавските общини. Предвиждат се преговори с румънски институции за синхронизирани дейности в третирането на приближени територии срещу комари и други насекоми, вредни за хората и животните. Дезинфекционните мерки ще се прилагат по график.
За управление на автомобил след употреба на наркотици, русенец получи ефективна присъда от районния съд в Разград. Колата на 31-годишният русенец Георги Петров е спряна за проверка в Разград. Служителите на реда установили, че мъжът е седнал зад волана след употреба на наркотици. По-късно експертизата доказала, че става въпрос за хероин. Освен употребата на наркотични вещества, Петров е и с второ нарушение. Карал е без свидетелство за управление, защото му е отнето за 2 месеца преди инцидента край Разград за друг вид нарушение. Магистратите от Разградския съд постановиха обща присъда за двете престъпления, 1 година затвор и глоба от 500 лева. Съдът постанови веществените доказателства с принцовка, кафяво-кристално вещество в нейлонова турбичка и пакетче с надпис лимонена киселина да бъдат отнети в полза на държавата. Съдебното решение подлежи на обжалване и протест пред втора инстанция окръжен съд Разград. Млад мъж е настанен в МБАЛ Русе с чупен череп. Причината е спречкване на паркинга пред дискотека в града ни. Към момента е изяснено, че той е бил ударен с юмрук, след което е паднал на земята. Разпитани са свидетели на случката, работата по разследването продължава. Преминаването на планетата Меркурий между Земя и Слънце наблюдаваха днес астрономи и любители на небесните тела. Времето беше благосклонно към шуменци, като разчисти облаците и стана възможно проследяването пасажа на Меркурий. Това явление се наблюдава, когато планетата Меркурий е между Земята и Слънцето и в същото време е достатъчно близо до равнината на земната орбита, за да може да се проследи как Меркурий се проектира върху слънчевия диск и това събитие се нарича пасаж. Едно съвсем мъничко тъмно петънце се премества по права линия почти по диска на Слънцето, като края на събитието е след 21 часа, но за нас Слънцето ще залезе около 20 часа и 15 минути, така че за нас края на събитието ще приключи с залеза на Слънцето. За 1 столетие се наблюдават средно по 13 транзита на Меркурий пред слънчевия диск. Днес той беше наблюдаван и от терасата на астрономическата обсерватория на Шуменското плато. Любителите на астрономията бяха от всички възрасти. Ти какво знаеш за Меркурий? Че е близко до Слънцето и е най-близката планета до Слънцето. Пасажът на Меркурий днес беше възможен да се наблюдава от Северна и Южна Америка, Европа, Африка и Централна Азия. Сякаш по поръчка облаците се отдръпнаха и телескопите на обсерваторията в Шумен успяха да уловят пасажа. Това е тук нашите Меркурий, малко плува, понеже явно времето не е хубаво и не можем много добре да... Поради малкият ъглов размер на Меркурий, преминаването му пред слънчевия диск не може да се наблюдава с невъоръжено око, обясняват учените. В Шумен беше наблюдаван пасажът, въпреки че официално обсерваторията още не е открита. Ние обявихме откриването, де-факто влизането в експлоатация на нашите телескопи за 19 май, което е свързано, още веднъж повтарям, с 45 години от нашия университет и с това, че правим голяма инициатива. Науката посреща своите бъдещи откриватели, като така да се каже най-интересното събитие в тая двудневна програма е именно първото нощно наблюдение на 19 вечерта, което ще се проведе тук. Шуменската астрономическа обсерватория разполага с 3 телескопа с различна големина и с тях се нарежда на 3-то място в страната след обсерваториите в Рожен и Балчик. Дългогодишният директор на Русенския музей и Русенската библиотека Румян Ганчев почина внезапно на 67 години. Десетки приятели, колеги и близки се събраха днес по обед на поклонението в църквата Света Троица. Румян Ганчев отдаде живота си на музейното дело, съхранението и развитието на историята и културата на Русе и България. Сред целите му бе Ивановските скални църкви и средновековния град Червен да станат привлекателни туристически дестинации. В последните месеци той работеше за обновяването на музея в Бяла. Разделихме се с добър приятел, колега и човек със мисъл за бъдещето. Поклон пред паметта на Румян Ганчев. Приятна вечер от мен, а сега останете си на Виненова и спортните новини. Вие сте със спортната емисия новини на ТВН. Аз съм Ина Виденова. Добър вечер! Новият европейски шампион по бокс за професионалисти в тежка категория Кубрат Пулев днес се завърна в София, след като в събота вечерта победи британеца Дерек Чисора в Хамбург.
На летище София Пулев беше посрещнат от фенове, журналисти и оркестър с много вълнение и емоции. Кобрата се завърна в България, след като преди два дни победи Дерек Чисора в двубой за европейската титла в тежка категория, който се проведе в Барклейкарт Арена в Хамбург. Пулев показа и шампионския си пояс на своите привърженици и им благодари за подкрепата. Очаквах чак такова посрещане. Мисля, че мога само да кажа много голямо благодаря. Мотивира ли ти това допълнително? Посрещането специално не ме е мотивира, но ме мотивират, разбира се, желанието на българите, това, че са с мене, това, че изживяват всеки един матч. Естествено, че ме мотивира и ми дава наистина много сили. За какво? Какви цели? Ами за всичко това, което правя, за всичко това, което за подготовката, за самите матчове, които, нали, все пак това не е просто да играме, нали, някаква игра, а това си е наистина сериозен бокс на голямо ниво. Пулев сподели, че до края на годината планира още един матч, като е възможно той да се проведе в България. На финалите на ученическите игри по баскетбол за девойки провели се в зала Дунав, отборът на гимназията по икономика Елиас Канети от Русе завърши на 6-то място. Първи се класира съставът от Монтана. Дунав пропусна да подпечата визи за елитната футболна А-група, като загуби на собствен терен с 1-2 от непретенциозния Септември Симитли. Домакините започнаха активно първото полувреме. В 19-та минута Антон Огнянов беше фаулиран и главният съдия отсъди Дуспа. И Дуспа. Капитанът на драконите Диан Димов удари горната града, а след това добави топката с гърди, което отмени попадението. Центрира, за щастие на русенци, топката не стигна до нападателя в червено-бяло. В 59-та минута Мирослав Будинов откри резултата за домакините. Последва отпускане в състава на русенският отбор и единствените две грешки бяха наказани от резервата Франк Коре. Той се възползва от тях и отбеляза в 76-та и 78-та минути, с което обърна резултата в полза на Септември. Мачът се игра под проливен на моменти дъжд. Септември, 2-1 за Септември. На градския стадион в Русе, последният в класирането, Симитли, поднесе най-голямата изненада за сезона, след като победи с 1-2 отборът на Дунав Русе. Ето какво обясни след мача старши треньорът на драконите Веселин Великов. Ми проблеми няма никакви. Видях, че играем добре, имаме много положения, просто липса на късмет и мал шанс пред противните хората врата. Ако бяхме вкарали дуспата, мисля, че по друг начин ще срази събитието. Видяхте, както ви казах, три положения вкараха два гола. Това го нещо го има в футбола, например. Загубим една битка, войната тепърва трябва да я спечелим. Очаквайки историческото влизане на Дунав в А-група след 25 години изгнание, всички по трибуните изчакаха последния съдийски сигнал, въпреки проливния дъжд. Не липсваха и съмнения сред феновете, че мачът е продаден. Преследвачът по море вече изостава само с 7 точки, 3 кръга преди края на сезона. На 14 май, събота, Дунав гостува на Пирин в Разлог. Това бяха събитията от късната емисия. От екипа на TVN и от мен Ина Виденова. Приятна вечер!